Няколко думи за прекрасния Utopia World. Приблизително 600 стаи, повечето са в вилите. Сега ще разгледаме такива стаи, съответно ще покажем. Плажът и снек бара. Там има един снек бар от 12 до 6 часа, до 16 часа, два бара. Има също мини клуб, някои от аниматорите са преподаватели. Така, мъжкото настаняване, независимо дали е мъж или сингъл, е по запитване. Територията на хотела наистина впечатлява. Така, интернет е безплатен навсякъде. Чехли има, мини-бар с бира, всеки ден се допълва. Така, алакарт с едно меню микс, т.е. няколко ресторанта може да се съчетаят. Плажът е с шатъл от 9 до 12 часа, т.е. до 24 часа. Има и твърд алкохол на плажа. Входа за аквапарк е 8 долара за възрастен, 4 за деца. Един от най-големите в региона, малко по-късно ще го погледнем и него. Така, канят се също и изпълнители, различни други. След това има анимация, след това дискотека на закрита от 0 часа до 2. Мини-клубът е един от най-големите, той е на 2 етажа, от 4 до 12 годишни деца се приемат, до 4 години са с придружител-родител. И определено това е място, което е с разкошна територия. Има два кея, както се вижда, в дясно долу е дървения, в ляво т.е. в дясно е каменния, в ляво е дървения. Пясъкът е пясъчен, те е ситен, добре, пясъкът е пясъчен, голям лав изразих. И бананови градинки навсякъде.